Добре, явно обичате традиционни български рецепти или поне това показват статистиките в YouTube. Следователно ще готвим мусака. Започваме с един лук. Сега ни трябва тиган, който може да ползваме във фурната и прехвърляме лука в него. Добавяме малко мазнина, обилна щипка сол и пускаме котлона на средно висока температура. Ще настържим половин голям морков на ренда. Готвим докато моркова почне да се разпада. Изключваме котлона и добавяме нашите подправки. Винаги когато съм готвил мусака за себе си вкъщи, съм използвал само чубрица, черен пипер и червен пипер. Но попаднах на рецепта, която предложи да сложим кимион. Кимион с кайма винаги е била добра комбинация, но втората подправка беше с миндух, което ми се стори като страхотна идея, която ще допринесе много аромат. Една супена лъжица сладък червен пипер, една чайна лъжица чубрика или чубрица, една равна чайна лъжица смлян кимион и една чайна лъжица с миндух. Разбъркваме подправките, така че да се загреят от лука, морковите и мазнината. Белим 700-800 грама картофи и ги нарязваме на купчета от поне 1 см. Искаме по-големи купчета, така че да не се загубят в каймата. Ако сте стигнали до тук, ми дължите един лайк или коментар. А също може да последвате канала. Включваме отново котлона на средна сила и добавяме половин консерва домати или един голям настърган домат. Добавяме и около 400 грама кайма смес, последвани от една чаша вода. В първите ми опити преди години с мусаката мислех, че трябва да запържвам месото, за да имам повече вкус. Обаче тогава получих мусака, в която имах картофи, а между тях големи парчета месо, на практика кюфтета. По този начин, размивайки каймата във вода, получаваме много по-добро разпределение между картофите. Преди да забравя, добавям черен пипер. Както и нарязаните картофи. Разбъркваме добре. И доливаме с достатъчно вода, така че почти всички продукти да са под нивото ѝ. Когато заври, добавяме около половин връзка магданоз. Разбъркваме финално и прехвърляме в предварително загрята фурна до 180-190 градуса с долен реотан и конвекция или долен и горен реотан. Всеки 20 минути, когато мусаката се запече отгоре, я изваждаме и я разбъркваме добре. За заливката ще ползваме около 300 грама кисело мляко, обилна щипка сол, половин чайна лъжица сода бикарбонат. Разбъркваме добре, преди да добавим около лъжица, супена лъжица и половина брашно. Ако желаете да постигнете ефекта на мусаката от детската градина, сложете повече брашно, така че заливката да се сгъсти и да се получи ефекта на суфлето. Финално, разбира се, добавяме и 2 яйца.
След един час, когато цялата повърхност вече е загоряла приятно и не виждаме толкова много течност, разбъркваме за финален път. Заглаждаме повърхността и слагаме заливката. Заглаждаме и разбъркваме няколко пъти, така че заливката да може да влезне в мусаката. Печем отново, докато има приятен загар. Още 20 минути по-късно имаме това.